Наши зрители сигнализираха за онлайн игри, които нерегламентирано теглят пари от сметките на потребителите. За един такъв случай разказва следващия репортаж. Изчислено е, че феновете на игри в интернет отделят средно по 8 часа седмично за своите занимания. Какво представляват онлайн игрите? Това са интернет приложения, които най-често се играят напълно безплатно. Понякога обаче, за да получим предимства в играта, трябва да си купим бонус с нашата кредитна карта. Системата изисква въвеждане на имена, номера на кредитни карти, адреси и така нататък. Ето тук идват проблемите. Играта, от която се е опарил един от нашите зрители, има 47 милиона потребители от цял свят. Космически кораб, правят се кланове и тия кланове ходят и се бият съответно с други космически кораби. За да можеш да си добър, трябва да си купиш по-силни лазери и така нататък. Тия неща обикновено се купуват с пари. За да получи предимство в играта, нашият зрител се е регистрирал в сайта със своята кредитна карта. В един прекрасен момент, понеже получавам СМС за всяко тегляне от карта, разбрах, че те самоволно си теглят пари. Всичките тия тегляния се извършват в 4 през нощта, когато аз обикновено спа. Веднага след това, когато видях първия СМС, че са изтеглили тези 15 евро, изтрих всички данни на картата от играта. Само че това нещо продължи. Специалисти по картови разплащания съветват при всяко съмнение за злоупотреба да позвоним веднага в банката издател. Самата банка след подаване на сигнала, тъй наречената жалба също така, прави разследване. Най-важното в тази ситуация, което трябва да се направи, е да се докаже, че сумите са неправомерно използвани и не са от нас. Следете редовно транзакциите от вашите сметки. Активирайте SMS уведомяване за всеки електронен паричен превод, съветват още финансистите. Много често сайтовете деликатно предлагат платени абонаментни услуги. Тоест трябва да внимаваме дали даваме съгласието си, покупката да бъде извършвана еднократно или неколкократно във времето. За опасните онлайн игри ще бъдат сезирани организациите за защита на потребителите у нас.